Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути на 8 март. Честит Международен ден на жената. Ето какво днес. Обстановката с заболеваемостта от COVID-19 се усложнява. Вижте къде и каква готовност имат болниците. В небето над София полетяха 100 черни балони вместо цветя. Какво символизират и каква е идеята? Влизаме в най-старото висше военно училище в България – Военната академия Георги Стойков Раковски. Къде ще бъдем днес? Благоевград, Русе, Габрово, Созопол, София, село Црънча, Варна, Котел. Ето ги и нашите репортери, които предават на живо. Здравейте, колеги! Честит празник! Две локации имаме в Благоевград днес. Две теми, романтична и прозаична. Оттам предават Ирина Николова и Деси Малинова. От Габрово се включва Зори, Зорница Илиева и Мирела Дончева. Знаем, че е там. От Русе предава Роман Сушков. Започваме с темата COVID. От Благоевград е една от областите, където нещата се усложняват. В Благоевградско и Кюстендилско плавно нараства броят на постъпилите в болници. В Благоевград дори се обмисля вариант многопрофилната болница отново да се специализира в COVID и другите пациенти да бъдат пренасочвани. Ирина Николова предава на живо с конкретна информация. Ирина. Здравейте! Най-тежка е ситуацията тук в Благоевградска област, в Гоце Делчев, където всички 74 легла за пациенти с коронавирус вече са заети и в момента няма опция за разкриване на допълнителни, тъй като се извършва ремонт в вътрешно отделение. Тук днес на среща между директорите на болниците в областта и директора на регионалната здравна инспекция е обсъдено и идеята е многопрофилната болница в Благоевград да бъде преструктурирана в COVID. За момента това не се налага, но е създадена организация в следващите две седмици, освен пациентите с коронавирус, тук да бъдат обслужвани и спешни случаи от естество, хирургия, кардиология и неврология, а след това да бъдат насочвани към частната болница. Чуйте повече от директора на лечебното заведение, доктор Огнян Митев. В момента са запълнени инфекциозно отделение цялото, вътрешно отделение цялото, уши, нос, гърло, което отворихме миналата седмица, също е пълно. В момента отваряме и неврологично отделение. Има още отделение, знаете. Надявам се да така вълната да не бъде толкова висока, както преди. Имаме готовност, приемаме всички нуждаещи се. Тежка е ситуацията и в Кюстендил, където също почти няма легла за настаняване на пациенти с коронавирус. Там беше изпратено писмо до Министерството на здравеопазването с искане да бъдат доставени възможно най-бързо 10 000 дози ваксини. Благодаря ти, Ирина, за информацията. Нашите репортери продължават да следят ситуацията. Повече очаквайте, разбира се, в посвента и у нас. В небето над София и още 5 градове полетяха по 100 черни балона. В знак на протест и създаване на нетърпимост на обществото към домашното насилие. В София организатори на събитието са две наши фондации, които настояват за законови промени и увеличаване на броя на кризисните центрове за работа с жени, жертви на домашно насилие. Репортаж на Зоя Велинова. Темата за домашното насилие е особено актуална сега в ситуацията на пандемия, когато често жертвите, предимно жени и деца, по принуда са заедно вкъщи с насилниците си. България е в черната статистика за справяне с домашното насилие. И това е така, защото у нас има едно разбиране, че когато един проблем е вкъщи и той не излиза навън, то тогава той не е проблем. Но това далеч не е така. Затова организаторите на днешното събитие настояват за законови промени у нас, както и за увеличаване на броя на кризисните центрове за жени в насилие, които са само 13 за 28 области в България.
И сега има закон за домашното насилие у нас, но той на практика не работи, тъй като извършителите не се притесняват от него. Защото дори и да бъдат осъдени и дори да бъде издадена заповед за незабавна защита, която е в сила само 8 месеца, те не се водят осъждани и никъде няма регистър на насилниците, за да се види, че определен човек няколко пъти е извършил насилие у дома. Цяло трябва да се промени законовата рамка, трябва да има по-дълга възможност да се подават жалби, трябва да се направят кризисни центрове, трябва да има статистика на жертви, защото такава няма, ние си ги борим сами. Трябва да има воля в изпълнителната власт и в парламента. Наистина държавата в момента е абдикирала и все повече жени ще губят живота си, ще продължават да губят живота си, защото законовите промени се отложиха неизвестно за кога. Тези жени имат нужда от подкрепа, защото делата са тежки, понякога продължават с години и е хубаво да има човек, който да застане до тях. Дали ще бъде родител, дали ще бъде приятелка, дали ще бъде психолог със специализирана помощ. Но тази битка не е за сам човек. Случайни минувачи, станали свидетели на събитието в центъра на столицата, подкрепиха инициативата и нуждата от законови промени. Аз лично заставам за всички жени, които са жертва на домашно насилие и не само. Лично припознавам каузата, знам, че има много млади момичета в най-ранна възраст, които са жертва и на интернет посегателства. Всички, които се чувстват жертва на домашно насилие, могат да потърсят подкрепа и безплатни консултации, като пишат на Facebook страницата на фондация АМЕ. Там ще получат безплатен съвет от психолози и адвокати. Много е важна и ролята на страничните, на околните хора, които не са жертва на домашно насилие, но са свидетели на това как някой страда от домашно насилие. Ние трябва да бъдем активни и ние трябва да изградим вътре в себе си, във всеки един от нас и в цялото общество нетърпимост към това, което се случва. По този повод много известни дами български от шоу-бизнеса тези дни са излезли в Инстаграм и защо социалните медии с постове, някои от които признават, че са били жертви на домашно насилие. Ето това е начинът да подкрепим обществото. Продължаваме на тема Международния ден на жените. Някои го определят като социалистически празник и оспорват символиката му, но репортажа, който видяхте току-що, също носи символиката на този Международен ден. Денят, в който излиза на преден план цялата роля на жената, всички проблеми, с които се сблъскваме в съвременното общество, има символика. Сега ще се срещнем с една дама, която предлага така наречената роза на Малкия принц. Наживо от Русе включваме Роман Сушков. Здравей! Директно към цветята отиваме. Здравейте! Честит празник на всички жени и на всички майки. Не знам доколко е така противоречиво отношението към този празник, но аз ще ви споделим абсолютен факт от град Русе. Сега в момента всички цветарски магазини в град Русе, не знам как и на другите места, но в град Русе са буквално оглозгани. Аз видях на 5-6 места. Останали са само някакви клонки, някакви листа. Защо се получи така, не знам. Преди малко един господин беше много ядосан, дойде пред този магазин, каза, постоянно плачем, че са ни малки заплатите, а пък заведенията са пълни и цветята не стигат на празниците. Сега ще си говорим с Лидия Йолова. Здравейте! Абе, защо се получи най-напред да кажете така с недостиг на цветя? Ами, това е поради две причини. От една страна, цветарските магазини поради дългата пандемия се страхуваха и заредиха по-малко от очакваното количество цветя. И от друга страна, пък клиентите вече след като се отвориха заведенията, като че ли се отвориха към излизане, към пазаруване и пазаруват повече, което е хубаво. Сега нека да уточним, че тези букети, които се виждат отзад, не са останали. Това са поръчки. Това са поръчки, които още не са си ги взели и си очакват клиентите. Даже има в моменти клиенти пред магазина. Говорим обаче за едни специални рози. Ето ги там. Това е розата на Малкия принц. Какво представлява? Тези рози, това е стъкленица с дълготрайна роза. Тази роза е внос от Колумбия. Там, набирайки розите, първо ги дехидратират и след това заместват водата с някакви масла, които те си знаят. И така тъканта остава свежа в продължение на много до 7 години. А може и повече. Да уточним, че те са в вакуум, така ли е? Не са вакуум. Това не е вакуум, това е само похлупак. Идеята точно на този вид стъкленица е от филма «Красавицата и звяра», където
След подаряването на розата, всеки ден трябва да пада по едно листо и докато изпадат всички листа, трябва да се възроди любовта. Така много от младежите с този символ подаряват на своите приятелки, на своите гаджета, че и жени, като мил символ на любовта и на вечната любов по-скоро. Един въпрос. Червената роза, ясно, виждали сме много пъти червена. Другата обаче е синя. Естествен ли е този цвят? Истински ли е? Този син свят се получава с отцветяване на отцветяване, не с пръскане отгоре с спрей, а самата роза се топи в вода, в боя някаква. Там ти си знае, той е колумбиец. Тя са, ако го знам, да, има и бели рози такива. Всъщност има всички цветове. Добре, да се върнем на празника. Как да се избира цветя? Някакъв подход. Цветя за любимия човек. Всеки букет е изпълнил мисията си, когато създаде нужната атмосфера. Това значи, че и подаряващия, и този, на когато се подаряват цветята, трябва да се чувстват много комфортно. Това обаче е малко сложно, защото цветята и букетите са по-скоро изкуство и много трудно се създава този пълен комфорт и на двете страни. Но, знаейки купувача къде отива букета, би могъл да подпомогне дизайнера и да си направи нещо, което да е в интерес и на двамата. Вие пожелахте да завършим с една ваша любима японска поговорка. Кажете за финала. Ами тя е много хубава. Тя гласи, че да нахраниш тялото си, ти трябва парче хляб. За да нахраниш душата си, ти трябва едно цвете. Ако нямаш едно цвете вкъщи, защо ти е парче хляб? Благодаря, Лидия. Аз допълвам с перефразиране на Евангелието от Матей. Не само с хляб ще живее човек, наистина тази красота ни е нужна за нашия духовен живот, за нашата радост. Романе, благодаря ти много. Цвете или подарък днес повечето дами ще получат поне едното от двете. Преди месец отправихме към вас едно предизвикателство. Да споделяте на Facebook страницата ни какви са най-нелепите подаръци от мъжете за жените. Защото нелепите подаръци обикновено вървят в тази посока, а не обратната от жените към мъжете. Ние обикновено имаме по-добър усет. Та, на 8 март правим ревизия. Ето какви отзиви насъбрахме под селфито с моя HDMI кабел, който получих за Коледа. Една дама публикува снимка на нещо, което дълго време не можахме да отгаднем. Какво е? Оказа се флашка. Ето я, точно нея. Доста налеп подарък. Имаме също подарък череп, изработен на 3D принтер. Представете ли си? Но мъжът е IT специалист и разбираемо е защо прави такъв подарък на половинката си. И още една от дамите получила по пощата кутия с чакъл с пожелание да си го растила и да си съска на воля. С чувство за хумор след това е получила истински подарък. Още една пратка по пощата. Тротуарна плочка за дама, която се наложила да прибира пияна мъжка компания една вечер на връщане от събор или сбор. И тъй като педалът на гъста е бил висок, подложили и въпросната плочка и няколко дни по-късно я изпратили по пощата. Друга дама съобщава, че за рождения си ден получила от мъжа си изненада. 21 пилета. Пилета, да. Вероятно е ставала на толкова години. Сол. И това е подарък. И макар господинът, който е подарил сол на дамата си да се аргументирал добре, все пак солта си оставя един от най-нелепите подаръци и хлъзгав начин да се измъкнете от ситуацията с подаръците. И сега отиваме към класиката. Секция тенджери и тигани. Любимите в кавички подаръци на всички жени. Но от друга страна, като се замисля, предпочитам хубав тиган пред череп на 3D принтер. Това е истината. Мернахте преди малко една много красива снимка на две много красиви момичета. Това са Мирела и Зорница, със сигурност сте ги познали. Нашите репортери, нашите кореспонденти от Велико Търново. И сега те ще продължат този въпрос с подаръците, защото той наистина си заслужава да го разробим. На 8 март България 60 минути реши да направи един социален експеримент. Командировахме нашите репортерки, именно Мирела и Зорница, в Габрово, града на хумора и на пословично пестеливите хора, за да разберем какви подаръци очакват жените и колко пари са склонни да инвестират мъжете на днешния празник. Макар че не всичко хубаво струва много пари, нали така, Зори? То
Точно така, Мариана. Честит празник, честит празник на всички наши зрителки. Аз предлагам първо да си пожелаем да посрещаме всеки ден даден ни от Бога с усмивка, радост и щастие, да се радваме и да се поздравяваме помежду си всеки ден. Крайно време е обаче да отпочнем да слагаме ред на темата с подаръците, които мъжете решават да ни направят. Особено когато има повод като днешния. Ние с Мирела наистина извадихме тази тенджера електрическа и се заиграхме, така да кажем, два дена с нея. Този реквизит, който придоби голяма популярност днес по улиците на Габрово, и сигурна съм, че много хора ще коментират така озадачени и ще има много истории около тази тенджера, която я видяха наживо. Сме поставили тук на тази помощна масичка и сега с оператора ще ви я покажем. Всъщност ние превърнахме в символ на тенджерите и тиганите по сурата кухненската, която мъжете решава да ни подарят. Уж под претекст, че ни пожелават всичко най-добро. Още повече да не говорим, че най-вероятно моето предположение е, че някой инженерен ум, мъжки, е изобретил тази тенджера под претекст да ни остави завинаги в кухнята и ни там да се развихваме непрекъснато и да готвим, и да печем, да правим баници и кексове. Крайно време е в няколко минути да развенчаем това митлие или самата действителност, в която ние живеем. Здравейте и честит празник, казвам на моята прекрасна събеседничка. Това е директора на Дома на хумора и сатирата в Габрово. Здравейте. Госпожа Доровска, много ми е приятно заедно. Ние в България в 60 минути имаме поставен един начин да подхождаме към всеки един проблем и научно. Така че съгласна ли сте с тази моя теория, че това е един неслучайен инженерен замисъл на мъже към нас, жените, наистина да ограничат нашето поле на развитие, подарявайки ни тенджери? Това е абсолютен антиподарък за 8 март, който да не забравяме е ден на правата на жените. Изключително лошо хрумване, но ми е много любопитно какво са казали хората по улиците пък. Да, да, още повече, че тази тенджера, искам Мариана да кажа, Мирела Дончева извади от личната си колекция с домашна посуда, защото тя е неен подарък от майка и която си е пък неен подарък. Въобще това е една тенджера с голяма история. Вижте как тя влезе в следващия репортаж и какво смятат габровките и габровците за това, което видяха днес. На 8 март заедно с оператора Пенко Димитров тръгваме по улиците на Габрово, за да попитаме жените как биха реагирали, ако получат като подарък за празника тази ретро електрическа тенджера. И мъжете, дали са склонни да инвестират в подаръци? Електрическа тенджера, мисля, че. За пуканки става ли? Тук се включва... Пържи се нещо, може би. Много сме ползвали. Казах ми, че преди години сме го ползвали много и дали някъде го има сега. Какво да ви кажа, това е спомен от... Беше ми подарък на моята сватба. Значи преди 52 години. Все пак на 8 март редно ли мъжете да подаряват на жените домакински уреди? Еми... Мисля, че... Не е редно. Не е редно, да. Но има някои жени, които може би се зарадват. Не бих казала. Може би ако знаех какво е, можеш и да се зарадвам. Нямам идея. Първо ще я проуча дали готви, как вкусно ли готви и тогава ще я подаря. Тя, аз съм габрус, тя ще го за... Как му са уреда, какво да я правя. Ама вие батапите с нас тук. Ами, благодаря ви много. Бъдете живи и здрави. За жалост или за щастие, анкетното ни проучване из улиците на Габрово показа, че дамите тук нямат нищо против да получават като подарък за всякакъв повод домакински уреди. Честит празник на всички дами от столицата на хумора и сатирата! Ето така се развиха нещата в нашата анкета и с много други хора зад кадър, госпожо Доровска, си говорихме и жени, и мъже. За мое съжаление, оказа се, че наистина жените, немалка част от тях продължават да се надяват някой да им подари на 8 март кухненска посуда. Имаме много работа, според мен, да вършим, за да може да направим една трансформация и наистина да бъдем в очакване на хубавите подаръци, а не на тиганите.
Габровската шега гласи, че мъжът Габровец купувал за любимата си обици на Свети Валентин. Едната е подарявана на 14 февруари, другата е подарявана на 8 март. Много тъжни разкази, много и озадачаващи подаръци. Ако обаче все пак някой от вас е получила днес или не е късно и те първа да получи на тържествената вечеря такава тенджера или нещо подобно, съвременния антипод на тази, продължение на тази електрическа тенджера, то ние с госпожа Доровска имаме към вас, уважаеми зрителки, следното предложение. До година по това време може да дойдете в Габрово и от дома на хумора може да се снабдите със следните подаръци в стил Империята отвръща на удара. Ако получите такива IGMI кабели, тенджери, тигани или нещо друго с такъв смисъл, веднага може, госпожо Доровска, какво да направим с половинката си? Имаме чашка за кафе, която е половин чашка. Имаме захарница с каперница, от която не можеш да си вземеш никога с връх. Имаме чиника за яйца, няма нужда да готвите. И това може да е обяда, ако мъжа ми сутринта ми подари тази тенджера, на обяд ще му поднеса тези яйца. След обедното кафе може да изпие в тази... Да, ние му казваме чаша за неканени гости, но става и за скрънцави мъже. Скрънцави мъже. И тъй като имаме тенджера за финал, Мариана, искам да кажа, че е хубаво пушката да гръмне и от тази тенджера нещо да излезе. Лично моята версия е, че на 8 март, ако получа такава тенджера, хубаво е мъжът да е сготвил в нея най-прекрасния кекс или баница. Ако не може да го направи, то още по-удачният вариант е от тенджерата да намеря ето такъв диамантен пръстен. Тогава тенджерата ще бъде абсолютно простена. Може да се преглътне. Честит празник и на вас. Зори, абсолютно те подкрепям на 100% в това, което предлагаш и в това, което очакваш. И само да те попитам, имаш ли случай на такъв нелеп подарък, защото и как си реагирала? Защото под моята снимка една дама беше написала много хубаво. Аз си бях, държах си така HDMI кабела. И отдолу една дама пишеше, надявам се да е достатъчно дълъг, за да можеш да го увиеш около врата на този, който ти го е подарил. Разбира се, с намигване, но какво ще кажеш ти? Тук наистина историята може да стане тъжна, защото само мога да кажа, че 25 години живея с инженер телекомуникации, непрекъснато се препъвам в поялници, HDMI и други видове кабели. Не сме стигали до там да ги получавам като подарък, защото най-вероятно ще намеря най-дългия, дори да не ми е подарък и половинката ми ще пострада. Но една последна минутка, в която да кажа, въпреки това, въпреки че някои мъже продължават да си позволяват да са скъперници, полицаите в Габрово днес подаряваха цветя на жените, а в градския автобус всички жени се водиха безплатно. Ех, колко мило. Зори, много ти благодаря за ведрото настроение, което създадохте днес на празника, заедно с Мирела Дончева, разбира се. Вие сте с България в 60 минути днес. Както виждате и разбирате, в центъра на вниманието ни са дамите с интересни професии от тук нататък следват. Ето какво още ще видите. Как се снима под вода и какви са рисковете при гмуркане за подводни снимки? Ще ви покажем и една приказна вселена, изтъкана от българска вълна, ако имаме време. Ще влезем и в противопожарната служба в Котел, която се ръководи от жена. Преди тези забавни сюжети обаче още един проблемен репортаж, проблемна тема. Една забележителност от Созопол, южната крепостна стена, може да бъде частично съборена. Звучи абсурдно, но решението е на районен съд Бургас. Делото е заведено от местен жител, според когото част от стената влиза в имота му. От община Созопол са категорични, че няма да обжалват решението на съда. Екипът ни се срещна с собственика. Тази стена е абсолютно фалшива, незаконна, бутафорна, измислена. Собственикът на имота показва как е изглеждал той преди години. Къщата е построена през 18 век и е обявена за паметник на културата. Впоследствие е рухнала. Новата стена е изградена през 2008 година с европейски средства от предишния кмет на Созопол Панайот Рези. Ето какво е представлявало
тази стена, където е нямало никога в историята на Созопол, където съм аз роден. Една вечер идвам тук на проверка заведението и виждам някой стои в 6 часа на бъдни вечер, 2008. Какво правите тук в двора ми? Бе? И ми казаха, ние да зидаме стена. Без памет, нищо. Пълне излиза след 2 години, 2011. В продължение на години собственикът подава жалби до различните институции. Резултати има през 2013 година, когато излиза решението на районния съд в Бургас за събаряне на част от стената. Проектът за събарянето на тази част от зида с големина от 6 квадрата и половина вече месеци чака одобрение. Причината е, че тя е разположена в резервата Старинен Созопол. Според директора на археологическия музей в Созопол, стената е обявена като паметник от местно значение. По думите му, по нея има линия, която показва откъде е надграждането и през 2008 година. По силуета на крепостния зид са очертани с сигниращи фуги разликата между оригинала и надстроечния зид. Начина, по който е извършена реставрацията, не дава категорични основания, тъй като има новоизградено външно лице, да се определят точно параметрите на запазения оригинал. Освен това, тази част от новоизградената стена не е напълно автентична. За съжаление, проекта има и известни недостатъци, тъй като външното лице е изцяло преизградено и не се вижда емплектума, който това е пълнежен между зида. Ще бъде ли обаче наистина съборена тази част от южната крепостна стена на Созопол, която влиза в частен имот, предстои да разберем в следващите 2 седмици, тъй като решението на районния съд в Бургас може да бъде обжалвано. Следим темата междувременно. Внимание! Жени с автомати. Съвсем не се шегувам. Те са част от съвместното командване на специалните операции във военния полигон в Срънча. Днес там преобладаваше женското присъствие. Колегата Ники Решинов ни води. На 8 март светът отдава заслуженото в постиженията на жените в политиката, икономиката, обществото, а защо не и в отбраната. Ние се намираме на военния полигон Срънча. Предстои ни една вълнуваща среща с младши сержант Лидия Петкова. Тя е най-добрият спортист сред военните жени през 2020 година, отличен от Министерство на отбраната. Какво е да си жена с автомат? Ще ни каже сега Лидия. Здравейте и честит празник! Здравейте, благодаря. Ами, то си е тръпка. И трябва да ти идва отвътре. Да имаш желанието да стреляш и да служиш на родината. Вие сте наистина доказал се военен и спортист. Започвам да изброявам. Военен многобой. Исторически постижения, защото за първи път се отчитат такива резултати. Стрелба с Макаров. Ориентиране. Какво още? Ами, то ориентирането всъщност ми е една от най-големите тръпки. Там успях пред 2018 година да завоювам титла, с която много се гордея също, както и с военния многобой. Също тренирала съм, спортувала съм ски и ски спускане и футбол. Какво ви доведе в това наистина отговорно, екстремно и много важно формирование, каквото са специалните части и сили? Ами, всъщност винаги съм имала желание още от малка да се занимавам точно с това, колкото и странно и несериозно да звучи. Това си една чисто мъжка професия. Затова и казах още в началото, че това трябва да ти идва отвътре. На всеки един, който е тук, трябва да ти идва отвътре, да служиш на родината. Моят дядо, лека му пръст, е бил някога парашутист разъзнавач и съм горда, че съм наследила неговата професия. Тук с нас е и вашия инструктор, който след малко ще ви помогне в едно наистина екстремно преживяване. Кажете ни, може ли да се разчита на жените, когато говорим за армия, за отбрана, за сигурност? Разбира се, да, може, но при нас ние не различаваме жени и мъже в специалните сили. Всеки се готви по един и същи начин. Подготовката е доста усилена, както за жените, така и за мъжете. Ние различаваме жени от мъже. Сега ще направим специално за зрителите, а пък и за дамите военни, които ни гледат една демонстрация. Какво ще направите заедно с Лидия? Вие ще бъдете нейния гръб, така да се каже, какъвто е инструктора. Да, тук сме изготвили една сцена, една от многото, които се упражняваме на нея. Сцената включва много упражнения, тя е динамична.
има движение с оръжието, оръжието постоянно е заредено. Стрелеца, в случая Лидия, трябва да внимава за да не изпусне първо някой от мишените, да следи за безопасността, контрола на оръжието, точността също така, по най-бързия и безопасен начин, като ни пропускането на мишена. Има много паравани, от която тя би трябвало да избере своята позиция за стрелба. Има пренос на оръжието от дълго на късо оръжие. Ами добре, благодаря ви. Както се казва, Лидия, покажете какво могат жените с автомати. Екшън! Ето ви още три дами готови на старта със своите автомати и пистолети да покажат бойни техники и умения. Успех, момичета, разчитаме на вас. Лидия вече се завърна от своята демонстрация. Един мъжки въпрос, покачи ли се адреналина? Доста сериозно. Какво е усещането? Ами то си е тръпка. То си е приятно усещане и стига да имаш желание. Когато едно нещо е приятно, да, покачва адреналина. И че се иска още и още. Как реагират мъжете вие на това, че вие може да боравите с пистолети, с автомати? По-дисциплинирани ли ги прави това? Ами, зависи. Някои подценяват тези дамски умения, други да. Се притесняват от този факт. Пак казвам, това си една чисто мъжка професия. И е много трудно една дама да се докаже тук. Особено това формирование, в което служа аз. Но вие успявате да го направите? Доколкото позволяват силите. Днес сте жени с автомати, може би някога пък тъщи с автомати. Възможно. Възможно. Добре, много ви благодаря. Ами, това беше. Показахме ви част, една малка част от уменията на дамите в военна униформа, тук от полигона в Црънча. Още веднъж честит празник. Мъже, отличен опит, уверих се. Можем да сме сигурни за сигурността и когато жените са на своя боен пост. Честит 8 март! Хубаво, че го признаваш, Ники, и на шега обръщаш нещата, но то си е съвсем сериозна тази работа. И от военния полигон в Црънча сега влизаме в Светая Светих на военното дело. Най-старото висше военно училище в България, военната академия Георги Стойков Раковски. Как съвременните предизвикателства пред сигурността се срещат с традициите, Николай Минков ни води. Здравей, Ники! Добър ден! Добър ден от най-старото висше военно училище в България и естествено първият въпрос към началникът на военната ни академия, генерал Груди Ангелов, е колко са жените в униформа, които се обучават във военната академия? Добър ден! Добър ден! Преди да ви отговоря на този въпрос, позволете ми да поздравя всички български жени с Международния ден на жената и да се обърнем с едно пожелание към жените военнослужащи, да бъдат все така посветени, дразновени и да бъдат надарени със здраве, за да могат да изпълняват всички свои задачи и да преследват мисията, на която са се посветили. И сега на въпроса. В военна академия, академичният състав и жените военнослужащи слушатели са около 22%. Така че това е един съвсем съизмерен процент от 100 на военнослужащи от българската армия, от състава на въоръжените сили. Каква е тенденцията през последните години на все повече жени, които предпочитат военната академия пред друг тип образование? Аз бих желал да отбележа, че така ми прави впечатление, че през последните години се засили интереса от млади момичета и жени,
които желаят да учат национална сигурност, менеджмент на сигурността, психология в сферата на отбраната и сигурността, както и киберсигурност. Така че интересът е много голям, предизвикан е от това, че академията предлага едно добро образование, качествено, и все още се стремим да спазим, не се стремим, а спазваме традициите, които са ни завещали нашите деди. Като казахте традиции, предстои да отбележим една голяма годишнина в българската история, 200 години от рождението на патрона на академията Георги Стойков Раковски. Не случайно ние се намираме в една емблематична зала на Военната академия, бившата библиотека, макар че зад нас зрителите могат да видят пирамида от оръжейни експонати. Да ни обясните какво точно представлява тази зала, как тя беше извикана за нов живот след реставрирането и къде традициите се срещат с настоящите предизвикателства. Аз ще дам малко повече информация за вас и на вашите зрители, за това, че намираме в комплекс, така наречен комплекс Царски зали в Военна академия. В залата, в която се намираме, е била създадена за библиотека на княз Фердинанд, по-късно на цар Борис. Другата зала е зала тържествена, където се посрещал, е планирано и е посрещал делегации, разговарял е с кадети преди тяхното завършване, при производството на офицерско звание, където ги е напътствал, съвети за бъдещата им служба. Последната зала в дъното, тя е била негова лична зала за размисли, за подготовка за тези разговори, така че тук е събрана много история. Относно пирамидата, както виждате, тя е изцяло дърворезба. Тя беше възстановена малко преди Коледа. И тя е направена от майстор дърворезбрат Никола Найден Алексиев, който е от село Оси Дябърско. Предполагам, че нашите зрители виждат на своите екрани част от кадрите, които заснехме по-рано през деня, а именно от царските зали на Военната академия, както и от аулата. Но да продължим с дърворезбата. Дърворезбата е възстановена от майстор дърворезбар Христо Терзиев, който е от Петричко село, с помощуването на историка Румен Манов. Така че благодарение на пак благодарни граждани, които се още намират, а не само благодарни българи, родолюбиви българи, академията лека по лека възстановява своя блясък. Искам да благодаря на моите предшественици, които са поддържали тези зали, както видяхте табелката, по времето на вице-адмирал, сега Петев, контр-адмирал, са възстановени по проект царски зали в академията. Изключително голяма реставрационна дейност се развива на територията на Военната академия. Не само, че се обновяват старите сгради, но се вдъхва нов живот в тях. Ние станахме свидетели на това как старите казарми се превръщат в модерни общежития. Старите спортни площадки вече са изключително съвременни, многофункционални за спортове на закрито и за спортове на открито. Каква е идеята за това мащабно обновяване на Военната академия? Тук е място да благодаря на правителството, защото ако не беше то да отпусне целево една субсидия от 7 милиона лева 2017 година с министерско постановление, това нямаше да бъде факт. И благодарение на тази грижа, след повече от 30 години започна така едни масови инвестиционни проекти. Както видяхте, цялата тази сграда, в която се намираме, покрива е реновиран, отремонтиран. Проект по енергийна ефективност е изпълнен. В петък беше издаден акт 16 за ползване на сградата. Понеже ни остава съвсем малко време, нека да обърнем внимание на най-новите специалности, които се преподават в академията, и остават малко по-малко 30 секунди. Както знаете, новите специалности това са киберсигурност, противодействие на радикализацията и тероризма, психология в сферата на сигурността и отбраната и менеджмент на извънредните ситуации. Като от тази година предлагаме и киберсигурност с бакалаври, която е съвместно с Техническия университет и Институт по информационни технологии на БАН. Така че академията се превръща в едно привлекателно място и надявам се, че както
през предходната година увеличихме с 230% приема на студенти. Надявам се тази година да продължим с тази тенденция. Добре, благодаря. Това е един добър финал на този разговор. Всичко по-интересно, което успяхме да заснемем днес, се опитахме да ви го покажем, така че това е, колеги, към вас. Благодаря ти, Ники. България в 60 минути продължава след малко с среща с жена пожарникар и с подводни снимки. И сега ще ви срещнем с една интересна, смела и талантлива жена от Варна. Пламена Милева е сред най-добрите подводни фотографи у нас. Дебютът ти е преди 10 години, когато прави първите си снимки под вода на 3-месечния си син. С нея ни среща Дани Цекова. Край остров Тенерифе на дълбочина 18 метра под водата се намира потъналия кораб Кондесито. Светлината рисува сенки като в живописна картина, а сюжетът е сюрреалистичен, разказва с фотографиите си Пламена Милева. Подводната фотография ме заплени с онази мистичност, която е под водата, онази приказка за красота, която се създава в този свят на мълчанието. И като че ли тя най-лесно ме приближи към изкуството и това, което съм учила като художник в миналото, успях в под водата да намеря онези светлини и сенки, които съм рисувала в платната си. За да се получат подводните фотоси, се изисква предварителна подготовка и оценка на рисковете при всяко гмуркане. И това е работа не само на фотографа, но на един цял екип. Това да обмислим в какъв вид среда ще снимаме, дали е морска, дали е басейнова. Защото всяка една от тях крие своите специфични особености. Освен това, стайлинг, който е изключително важен, трябва да бъде съобразен с тази безтегловност. Трябва да изберем по какъв начин ще снимаме. Дали ще снимаме на пне, т.е. на поет дъх, или с подаване на въздух, т.е. с бутилки, като водолази, които използваме, когато нашите сесии са дълбочинни. Най-голямата дълбочина, на която е снимала Пламена, е по време на фотосесия край остров Тенерифе. Моделът е в сватбена рокля. Тя е коленичала в молитвена поза пред статуята на Дева Мария с младенеца, която в испански вариант е Вирген дел Кармен. Сесията заснехме на 32 метра и 70. Наистина това е една доста рискова фотосесия на тази дълбочина. Трябваше да приключи тази фотосесия само за 14 минути преди да влезем в една евентуална декомпресия. В специален сак е събрана цялата техника на варненската фотографка. Фотоапарата влиза в този бокс, който всъщност предпазва фотоапарата, камерата от нахлуване на вода вътре в тази кутия или хаузинг, както му казват. Всеки обектив, в зависимост от това дали е макро или е широкоъгълен, има своя порт. Това е моят порт за широкоъгълна фотография. С него влизам под вода и снимам модели, а също така и флора и фауна, когато имам широк ъгъл. Когато обаче искам да снимам малки животни под вода, макрофотография, тогава слагам точно този порт. Пламена Милева вече замисля следващата подводна експедиция с фотоапарат. А обективът този път е насочен към акулите в Южна Африка и китовете в Тихия океан край архипелага Тонга. Ех, че интересно. Сега ще изплуваме обаче на повърхността, за да се срещнем с една дама от Благоевград. Тя работи като обущар, редом с мъжете, които обикновено практикуват тази професия. Тя обаче по нищо не им отстъпва и което е най-хубавото, умело съчетава силата в работата с женственост. Винаги е с прическа, червил и усмивка. Работи и днес. Деси Малинова ще ни срещне сега наживо с нея. Деси, здравей! Честит празник отново! Здравей, Мариана, честит празник на теб и на всички дами през днешния ден и ние като едни истински дами
Верно, на работа сме днес, но с Леля Данче ще посрещнем празника, както подобава, с кафе на Джезве. Ето парата още може да видите. Така ме посреща Леля Данче. Лело Данче, сипвам. Да. Днеска ще работиме още малко, обаче ще си пием и кафенцето, защото е празник. Между другото, приготвила съм един подарък за Леля Данче и ще ви кажа защо. Заповядай да си ни жива и здрава. Благодаря много. Това е по случай 8 март и по случай рождения ми ден, който е бил преди 3 дни. Ах, как си знаеш, нали? Веднага ще издам на зрителите. Леля Данче, може ли да кажа възрастта? Може, разбира се. 81 навърших. Почвам и две. Почнах. Издаде тайната. Аз исках да попитам Марианка да каже дали може да познае на колко години си. На 81, 82 започва Леля Данче, но по-важното е да ви кажа, че тя работи 65 години като обущар. 65 години редом до нейния колега, сега мъжът. Иначе той си почива сега на празника на 8, а пък ти си на работа, така ли? Да, нека да си почине. Сега аз му давам право. Така, на празника. Все той ми отстъпва, па сега и аз да отстъпа малко. Добре, в тая професия знаем, че е мъжка. Ето ти кафенцето да пиваме. Благодаря. Айде сега на здраве, да сме живи и здрави. Добре, сега ще пинем кафенце, пък до вечера може и по една чашка винце, или? Да, по една чаша вино за блясък в очите. Така. Покажи ми сега с какви материали работиш и през това време ще си говориме, за да ми кажеш как я избра тая професия. Цели 65 години. Ти от 16 годишна работиш това. Да. От 16 годишна почнах. 65 години от 20 февруари. Скоро също. 64 навършени, 65 карам. Избрах я тая професия малко по неволя, защото сме 5 деца, сираци без баща. Там беше напълна държавна издръжка в Дупница и завърших. Добре, тази трудна професия, а мъжи тук да видя как ще го намажеш това, да покажем на зрителите. Тази трудна мъжка професия, ти до ден днешен я работиш. Да. Повече ти взе, повече ти даде или? Ами не ми е дала много, но не ми е изела нищо. Все пак съм си изхранила децата, изучила съм ги, висше образование съм и двете дъщери. Ама сега кажи, работа много. А има ли работа? Да, това исках да те питам. Има ли сега работа? Има ли качествени обувки? Има ли и клиенти? Клиенти много малко. Защото първо са дефицит паричките. Второ, има много евтини обувки, които са много некачествени. В смисъл, не са здрави. Иначе са красиви, но не са здрави. Хората се лъжат. Това е трудното. Да. Трябва набързичко обаче да кажем така, и като и в живота има и качествени, и по-некачествени неща. Ти какво пожелаваш за 8 марта и на себе си, и на всички жени? Пожелавам първо здраве. Здравето е много важно. Колко и да имаш, нищо не се носи зад гробния живот. Затова повече пари да си ги харчиш, да си здрав и жив. Да си, може да си покриваш нуждите, разходите. Това е най-важното. Па другото, за капитали няма да се бориме. Ние десето поколение няма да обуваме и обличаме. Добре, благодаря ти, Леля Данче. Няма да те остава така. Обаче, преди да завършиме, ще трябва и моята чанта да ремонтираш, нали? Ципа ще остане. Благодаря ти. Ами така е, да си довършим работата, да съчетаем полезното с приятното. Така. Деси, благодаря ти от сърце за тази среща. Истинско щастие е да срещнеш човек, който е благодарен и вдъхновен от това, което прави, и то толкова дълго време. Защото в днешно време сме все по-неблагодарни, все по-недоволни от това, което имаме, работим или това, с което се занимаваме. Сега към срещата, която ни организирала Деси Петкова с една впечатляваща дама, директорката на противопожарната служба в Котел. Здравейте! Здравейте, честит празник, Мариана, на теб и целия дамски екип на България в 60 минути. Ние сме пред пожарната в Котел с целия мъжки екип тук. Защо те са с мен? Ами защото казаха, че са плътно зад началника. А началникът е една огън жена, госпожа Дарина Иванова. Здравейте, честит празник. Здравейте, благодаря. Как се управлява, госпожо Иванова, 22 членен мъжки екип и само една жена начело? Мисля, че мотивацията е най-силният инструмент и с личен пример и убеждение се създава един добър екип от професионалисти.
Какво женско вложихте тук? Вие вече почти една година сте начело на противопожарната служба. Аз от вашите колеги разбрах, че пипнала е женска ръка. С помощта на колегите, с техни усилия, всичко вътре в битово отношение беше подобрено. А слушат ли ви те? Да, разбира се. Всеки е дисциплиниран и се изпълнява задълженията. Какви трудности срещате да работите изцяло се в мъжки екип, в мъжки колектив? Понякога чувствате ли слабост като жена? Не чувствам. Мисля, че се справям добре. Как ви казвате? Дарина, госпожо Иванова, шефке? Началник. Така се обръщат? Да, така се обръщат. А как една жена стигна до шеф на една типично мъжка професия? През 2002 година започнах работа като младши инструктор в Сливен. След това 5 години в оперативния център в направление пожарогасителна и спасителна дейност. След това пак инспектор, държавен противопожарен контрол и превантивна дейност. И... Какво имате? Извинявайте за госпожа Иванова. Благодаря от всички нас, да сте много здрава и успешна все така да ни ръководите. Госпожа Иванова каза, че много я слушате. Тя вас слуша ли? Слуша ли? Много не слуша. Изненадата за госпожа Иванова, доколкото разбрах, са ученици от училището. Ученици от Средното музикално училище. Благодарение на тяната директорка и не ги предоставя да поздравим госпожа Иванова. Организирахте специално за нея. Абсолютно. Аз сега ще попитам и вашия колега, не се ли обиждате жена началник? Ние. Не се обиждаме. Казахте ми преди тук, че вие сте плътно за чефка. Разбира се. И така трябва да бъде. Да. Госпожо Иванова, изненадахте ли се от това, което вашите момчета направиха? Да, да. Какво искате да им кажете в този чисто женски ден? Да, обичам ги и винаги да се справят, както е подобаващо. А на всички жени, какво ще пожелая една силна жена? На всички жени. На всички жени здрави и бъдещи успехи. Много ви благодаря за този разговор. Видяхте каква страхотна изненада спред на мъжки екип на противопожарната служба за своята началничка днес. Наистина много се развълнува тя и това и пролича. Чудесен подарък и чудесен вълнуващ завършък на нашето предаване. Честит празник и преди всичко да не забравяме, че всички сме човешки същества със своите силни страни и слаби страни. Нека следваме това, за което мечтаем и това, което ни прави щастливи, независимо от какъв пол сме.